на стадион Локомотив в Горна Оряховица имаше само една косачка, която не извършваше косене на тревата, а скубане. Първата машина, пред която стоим, това е японски трактор Kubota BX 231. Тя е универсална машина. Казвам, че е универсална, защото е оборудвана с силоотводен вал в предната част на машината, в средната част на машината и в задната част на машината. В предната част на машината на тази стойка се монтира въртяща четка, с която при падане на сняг се отнема снежната покривка от изкуствените тревни покрития. Ако снегът е с по-голяма височина, дебелина, тогава тюряме снегопочистващо гребло. В средната част виждате, тук в момента е монтиран косилния апарат на машината, с който извършваме косене на естественото тревно покритие на футболните терени. В задната част на навесната система в момента е монтирана торачка. Машината дава възможност при демонтаж на торачката да бъдат монтирани всички тия прикачни инвентари, които виждате пред вас.